звъни. Ало? Ало? Ало, знаеш ли кой ти се обажда? Ами, не. Аз направих всичко за любовта. Познахте Дара Екимова. Обаждам ти се от името на новия бифитър с вкусна малина и праскова, който е инфузия от няколко вкуса и не му трябва много, за да стане супер вълнуващ коктейл. Малко като тези приятели, на които се обаждаш и не им трябва много, за да дойдат, независимо обстоятелствата. И всъщност много ми се иска да дойдеш и да го опитаме заедно. Сега? Сега ли? Абсолютно сега. Ами, идвам.